Давай. Аз съм рапър на великия на света. Там има един домбар, деца облича ся ода. Аз съм рапър. По-вели съм от този, дет снима клипа. Той не може да си бърка в гъза. Сори, обърни се. Аз съм рапър. Аз съм рапър. Той не може да пее, аз мога да пея. Аз съм рапър. Казвам се Ерик. Не мога да се Ерик. Не мога да се случва също да. Лукче се римува с пушчо. А бухчо се римува с бран. А бран се римува с лукчо. Ерик. Сега ще покажа един добър. Дръж, Кейси Марки. Как сте? Аз съм рапър и съм дошъл да го разбия. Казвам се Чука, не мога да се спука. И този жал се баш ще го вмажа на тепсия. Погледай как ще го изравня с земята. И с тази сила дадена ми от Бога. Ще го размажа с тъмаш. О, е, си бъба. Аз се бъбси от... Аз сега се супер улетете. Дори не се по-малки от на тръбан, такъв. Бален си като тръбан, тромаш си като лъв. Обаче не е едно да си такъв слаб. Умът си неш нищо, като състър, като на дидиото лабораторията на теста. Уоу! Чуй се поговориш, брат, някакви нещотки ни, не е само анимация, нищо шуми даже не гледа. Чуй се, брат. Как е почваш да ми говориш? Ти не може да пееш. Повели се. Говедо! Давай. Старт. Казва Ей, пак, чували ли се малко? Ти ми говориш съм 100 кг, после викаш съм 5 милиарда. Чуй се малко, ти си много слаб, да знаеш. Ти не строиш 2 стотинки. Ти не струваш 3 стотинки. Пак ти казвам, не можеш да пееш и стотинки не можеш да струваш. Нищо няма да изкажеш тази работа. Слушаш ли ме? Ти си много слаб, брат. Ти виж кое
то муха и гледай се в огледало то сега. Тая прическа приличаш на маймуна, орангутан или губа. Огледай се в лицето ти с тези малки дебели пръсти, като клевеши! Гласувайте на шоуто, кой ще спечели, когато гледате този Дай ще го върша! О, така ли говориш? Преди малко кажа, съм бавен, където аз съм много троман. Нали? Това ще бъда по-бърз от теб в ръката. Гледай се там, колко си троман. Бъде всичко. Чуваш ли се малко? Гледай ти колко си троман.